автентичен фолклор при читалище Искра, 1872 година, село Попинци, община Панагюрище, пресъздава и запазва обичаите и традициите на местното население. В състава има участници, които са започнали дейността си още от неговото създаване през 1960 година. С непресъхващ ентусиазъм и днес те продължават да предават песните, танците и обичаите на младото поколение. Днес самодейците от Попинци ще представят обичая Джумал и Въртяшка. Този обичай се изпълнява на сирни заговезни в Попинци от незапомнени времена и е съхранен до днес в автентичния им вид. Рано сутринта на заговяване група млади момци се маскират и побеждат Джумала от къща на къща, за да обиколи цялото село, да прогони със страшния си вид и дрънченето на звънците злите сири и да приветства пролетта, времето за плодородие. Джумалът представлява кучия, на която от вътрешната страна са закачени много звънци, а външната е покрита с косинява черга. Главата му наподобява елен рогат, чието рога са дълги и червени. Предвестници на пролетта, Джумалът се носи от най-ярките момчета на раменете, които подскачат, а звънците издават неповторими звуци. Полива го от двете страни с вода. Джумалът се покланя, поляга натясно наляво, изтърсва се танивите да са буйни, а житото да се изтърси в камбарите. Стопанката посреща също и невястата и младоженеца. Невястата се покланя, стопанката я дарява с пара и я благославя. Освен Джумалът, предвождан от водача, невястата и младоженеца, към групата има и крадец и циганки, които подскачат, създават суматоха и също обикарат с Джумала. След като отвори цялото село, той се отправя към Мегдана, където е сложена въртяшката. Покрай нея се събират възрастни хора, млади моми и ергени, които пеят песни и играят хора. На въртяшката се качват обикновено мома и ерген. Завъртят ли се на нея, значи ще се залюбят. Обичаят Джумал и въртяшка се изпълнява на сирни заговезни последния голям зимен празник.